Здравейте! Отново с вашите въпроси и теми, свързани с Формула 1. Сега ще се спра на темата, която повдига Росен Колев. Благодаря му за добрите думи, който пита дали има шанс Райконен в борбата срещу Фетел, дали може през 2016 година с отношението на силите да се размени и статутът на пилотите да бъде различен. И дали колата не би могло да бъде направена по-скоро по мярка за Кими Райконен. Чисто политически погледнато или натрупвайки информацията от последните две години, не смятам, че има тенденция Ферари да започнат да концентрират своето внимание върху Кими Райконен в по-голяма степен, отколкото върху Себастиан Фетел. Просто натрупванията, залога, който бе направен от страна на Ферари в ангажирането на Себастиан Фетел е такъв, че със сигурност той ще бъде пилота, който трябва да носи и голямата тежест за успеха на Ферари през 2016 година. Що се отнася до удобството на колата и това дали Кими пък, въпреки всичко, не би могъл да се представи по-добре през 2016 година, смятам, че шанса това да се случи съвсем не е толкова малък. Първо, още миналата година, когато говорих с Маурицио Рибабене, той ми каза, че стила на каране на Кими и на Фетел не е чак толкова диаметрално различен, като този, който имаше между Кими и Алонсо. Тъй, че колата, бидейки конструирана за Фетел, в някаква степен би могла да бъде използвана по-добре и от Кими Райконен при определени настройки, които той самия трябва да изиска да бъдат направени в автомобила. Да, много е трудно с кола, която не е 100% направена за теб самия, ти да успееш да постигнеш по-добри резултати от този, който се чувства по-комфортно в нея. Но от друга страна, разликата в конструкцията на колата няма да е толкова голяма, колкото до момента беше в Ферари, защото в крайна сметка основната част от автомобилата или иначе бе направен още преди Фетел да пристигне в Ферари през миналия сезон, като идеи, като начин на работа. Това прословото предно окачване, например, което Ферари предпочетоха да не пипат през 2015 година, защото промениха цялата задна част на автомобила. И ако бяха направили същото и с предната, то натрупването на информацията, избора на конкретни решения в предната и в задната част едновременно и търсенето на баланс между тях щеше да им създаде много по-големи проблеми, отколкото имаха при конструирането на една различна задна част, при адаптирането и към една готова, вече фиксирана и ясна като работа предна част. Сега абсолютно всички индикации свидетелстват за това, че Ферари ще има промени в носа, в предното качване, в работата на автомобила, които биха могли да бъдат използвани от Кими. Кими е невероятно бърз тогава, когато се почувства добре в автомобила, тогава, когато има комфорта да използва стила си на каране в пълна степен, така както му идва отвътре усещането за скоростта. Тъй, че аз лично очаквам едно много по-близко представяне, най-меко казано, на Кими до това, което ще наблюдаваме от Фетел. Дали ще успее да започне да го побеждава, вече това е една съвсем любопитна тема, която също ще можем да разглеждаме през новата година. Но пак, затваряйки въпроса, не смятам, че във Ферари ще заложат при каквито и да обстоятелства на Кими пред Фетел в следващия сезон или ако изобщо продължат да бъдат заедно през последващия и така нататък бъдещето. Просто Кими, според мен, според голяма част от хората вътре в самото Маранело, ме приятели италианци, бяха абсолютно категорични, че Кими бе предпочетен, защото е много комфортен съотборник за Фетел в Ферари през 2016 година. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с вас и вашите въпроси.